звъня от новия си номер. Всеки път, знаеш какво ми вика? Биляно, ти ли си? Аз още съм ти записала номера. Вика, до година го запиши. Баси шматката. Изядва дървото, виж ги си. Виж как го дърпат сега. Бъш. Печи се. По-тъпа гарата съм се нуждала. Няма ни една будка с нещо си. Даже на стражите е по-хубаво, защото има една будка там до той. Той злак за деба. Нека злак спра. За Шумен. Шумен. Айде да видим за Шумен. Виж как го виж. Ще правим и изненада си. Каянетки. Идваме. Гласете масата. Изядохте се,